Само не дей да правиш... Хей, снимай това! Летим сред небеса. Това се казва свобода. Минават дни и нощи, да, но аз летя сред небеса. О, да! Аз вярвам в теб. Сега ще излитаме. Ще се справиш, птиченце. Това е майка му! Извинявай за онова сбухала! Ето го! Летим! Малки спагети съм сред облаци летя. Атрею! Липсваше ми, стари приятелю! Първа класа е по моя стандарт. Да, като бях хлапе, аз летях и си имах... Йо, това е най-доброто видео, което съм правил. И определено е най-върховното. Благодаря.